И здравейте хора, днешното видео ще играем Roblox и ще играем Brawlhalla. Много видях хора, виждам ви коментарите, виждам, всичките ги виждам. Видях едно момиче, че попита, играеш ли Brawlhalla? И аз викам да. Ама и срих коментара, защото много хора сега ще досаждат и така нататък. Изпратиме пак до нас и така нататък. Няма значение, ето ме. Нещо по-различно. Ай, вижте ми лицето, бе. Вижте го, пиво, какво е красиво. И да, looking for mom, retail. What the hell? Добре, защо всички момичета са толкова грозни, аз не? Ей, Сабринка маленька не е грозна. Но аз, каква е това красота, бе? Каква е красота, бе? Аз ще бъда полицай. Тики. Ама виж как е мигли, бе, човек, бе. Момиче, благодаря ти, че ми каза как да се намеря. Готино лице. Гламур, нещо си забравих. Искам да се смена дрехите. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Дрехите. Ето ме. Ама, защо съм толкова зле, бе? Така. Ето така. Оле, сега ще помогна на този човек. Защото аз съм добра полицайка. Много добра. Много добра. И така нататък. Ама той е малко смазан, ама все тая. Ама натам сме.